Как сте, господин Йосифов? Как се чувствате? Добре. Здравословното ви състояние какво е? Здравословното ми състояние за травмите, които имам, е задоволително. Почти 3 години сте успели от присъдата си да лежите в Токуда. 2 години и 6 месеца. Не е лошо. Не. А вие бяхте ли в Токуда през това време? В Токуда съм бил, естествено. Къде да съм? Където си искате. Няма как да стане, нали имам охрана. Значи, има се постова книга при охраната. В тази постова книга пише кой е застъпил сутринта на работа, на кой е сдал поста, кой го е поел до следващия път. И всяко едно нарушение... Че не е необходимо реалността да съвпада с това, което пише в постовете. Да, но това го казвате вие, не го казвам аз. 2 години и половина аз съм проверяван от Централния софийски затвор ежеседмично. Някога и ежедневно. Как се отнасяха с вас в Токуда? Както в всяка болница, както се отнася с пациент. Какво ви обясниха те, защото се налага толкова дълго лечение? Госпожо, аз съм опериран от пикочемико в Токуда, в Пирогов по спешност. Така. Гръбнака ми е опериран с 4 счупени прешлена и с стабилизация на 5 прешлена. С двустранна белодробна травма съм, с хематом в гръбначния мозък, 45 дни в кома и 6-7 месеца на легло. Парализиран. До ден днешен аз съм с спастична пареза от 4-ти гръден прешлен до долу. Зрителите трябва да ви съчувстват сега ли? Не, аз просто ви казвам, аз не искам никой да ми съчувства. Аз просто ви казвам, че това нещо, което е направено като интервенции оперативни, не са измислици. Йосиф Йосифов показва документ, от който се вижда, че на 20 юни е пропуснал поредната планирана операция. Отказал се да иска разрешение заради шума, който се вдига. До сега 8 пъти е искал изтърпяването на присъдата му да бъде прекъснато, за да може да се лекува и след това да се върне в затвора. Всички съдебни инстанции са му отказвали. Последният отказ бил за погребението на баща му миналото лято. Баща ми, лека му пръст, почина на 12 август 2015, миналата година. На 13 август прибират го в камера, аз пускам на 13 за прекъсване за погребението на баща ми. Имам отказ от Софийска градска прокуратура с мотивите в отказа са, че общественият интерес стои над личния. Сега, кое на мене ми е вип затворник в цялата тая работа при всички тия откази? Само да преведем тук всичко, което ми го изчетохте. Вие сте предложили на държавата да ви пусне да се лекувате и след това да дойдете и да си изтърпите наказанието. Естествено. Значи аз съм пуснал за прекъсване на наказанието, което значи, че в момента, в който ме пуснат, наказанието ми спира да тече. Аз, да речем, се лекувам 1 месец. Значи държавата ви е направила услуга. Да, държавата ми е направила услуга, но аз не съм го искал това нещо. Аз съм искал държавата... Хем ви праща да ви позволя да се лекувате, и хем... където си изберете. Така. И хем пък все едно си лежите тук. И после казват, че съм ми виновен за нещо. Ама за кое съм виновен? Ма те направо са ви направили подарък. Ето, казвам ви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 отказа. А на вас, що ви беше да искате да се прекъсва наказанието? Защо ми беше да заискам? Защото е много коректен затворник. Не съм, защото съм. Искате да си изтърпите цялото наказание тук. Аз искам прекъсване на наказанието, да отида на санаториум, да стоя 1 или 2 месеца и да се върна в затвора и да продължа да се лежа. По така стара българска традиция, като си тръгват от болницата хората, подаряват по нещо за благодарност на лекарите. Вие какво? Аз нищо не съм подарял. Аз нямах време даже да им купа бомбони. Толкова бързо ли ви изнесоха? Да, толкова бързо ме изнесоха оттам. Богат човек ли е Йосиф Йосифов? Зависи какво разбирате под богат. За пари питам. Не мога да се каже, че съм богат. Колко ви струваше лечението Токуда? Не мога да кажа точно. Приблизително. Искайте информация от болницата.
Те не могат да ни дадат без ваше съгласие. Аз също няма да ви дам. Къде е по-добра обстановката? В затворническите общежития или в частната болница? И двете е едно и също. Там обитаваме една стая 4x4 и тук обитаваме една стая 4x4. В болницата няма къде да се разхождаш. Там може да се разхождаш в коридора. И Но там се движат свободно. Там се движат хора. свободно хора, да. И вие може да общувате с всички от тях. Може да общуваш с всеки един, с който си пожелаеш, защото си в болницата. Аз също можех да дойда в болница. Може, да. Можеше вашите бизнес партньори да идват в болницата. Аз такива бизнеси нямам. Да имам нужда да се срещам с бизнес партньори в болницата. А с какво се занимавате В момента аз съм пенсионер по болест. преди този момент? Преди този момент аз от Бизнесът 5 ви. години съм пенсионер по болест. Как пенсионер по болест си позволи частната болница? И този пенсионер по болест, преди да излезе в пенсия по болест, е работил. Откъде са парите ви? Парите са печелени от работа, която съм работил преди да влеза преди да катастрофирам. Каква работа? И съм се осигурявал на максималния осигурителен праг. 100 000 лева най-малко е струвал престоят на Йосифов в частната болница при средно заплащане 100 лева на ден. От НАП отказаха да дадат информация какви доходи е получавал и къде е работил Йосифов преди пенсия, защото информацията е поверителна и законът забранява да се разпространява. Какво наказание заслужавате за това, че не предумишлено, пиян, много пиян? Според вас, Не знам, кажете ми. аз не съм съдия, не мога да кажа. Имаше хора, които минаха с условни присъди за такива наказания. Имаше хора, които минаха с 1-2 години. Аз получих 6. Но не казвам, че не е справедливо. Просто съда така е преценил, така е направил. Чувствате ли вина за това, което се случи? Разбира се, че чувствам вина. Къде бяхте преди това? То се знае. Къде бяхте? Няма никакво значение. За инцидента няма какво да го говорим. За инцидента аз съм се... В столична чалготека. За инцидента аз съм се получил наказанието. Колко пихте? Какво пихте преди да се качите зад волана? Значи в обвинителния акт пише 2,6 промила алкохол. И след като пише в обвинителния акт, защо трябва да ме питате? Значи това е. Има ли значение колко съм пил или колко не съм? Важното е какво пише в обвинителния акт. В съдебната зала успяхте ли да погледнете в очите пострадалите при инцидента? Естествено, че съм ги видял. Убихте. Естествено, че съм ги видял. Те са били там. Какво им казахте? Че съжалявам, нищо повече не мога да им кажа. Връщате Още ли повече, се- когато не връщате го ли е се искал. към инцидента? Според вас, може ли да не се връщам към инцидента, като аз самия съм всеки ден живея с този инцидент? Аз всеки ден живея с този инцидент. Вие сте жертва на инцидента. Аз не съм жертва на инцидента, Наистина ли сте но живея с изпълнили жилетка инцидента. тогава? Не съм бил с бронежилетка. Няма такова нещо. Имало е бронежилетка в колата ви. В колата ми може да е имало бронежилетка, но аз не съм бил с бронежилетка, защото съм с бронирана кола. Защо на почтен бизнесмен му е необходимо да има бронежилетка в колата си? Аз не мога да ви отговоря на този въпрос. Защото не сте почтен бизнесмен ли? Не мога да ви отговоря на този въпрос, защото трябва да има бронежилетка в колата си. Вие сте имали. И така съм преценил, така съм направил. Защо ви е тази бронежилетка? Така съм преценил, купил съм се, сложил съм се в колата. Дали съм я ползвал или не, защото София е опасен град. Аз не ходя с бронежилетка и аз живея в София. Не знам, вие се водите журналист. А вие какъв се водите? Ме водите престъпник. Значи, може би имаме основания, щом вие ходите с бронежилетка, аз ходя без... Може да имате основания, не знам. След като съм в затвора, може да имате основания. Защо ви беше охрана след това в съдебната зала? С качулка и с охрана. С охрана съм бил. Тогава, когато бяха делата, аз бях неподвижен. И първо трябваше да бъда с количка. Аз няма как да отида на дело. Аз не съм искал нито да бавя делото, нито да го отлагам. Исках просто всичко да мине и да замине. А охранителите? И охранителите са си охранители. Те не са охранители, те са ми приятели. Виждахме ви наистина в количка по тези заседания, инвалидна. А извън заседанията ви виждахме как се движите спокойно и се качвахте в джипа си. Да, но количката е в багажника на колата.
Вещи лица са казали, че сте трайно инвалидизиран. Да, аз съм 80% инвалидност. 80%. 80% когато сте в съда, другите 20% като сте навън се движите без Ама това го проблем. казвате ви. Аз съм гледала видеоклип. Нищо не казвам. Видеоклипа аз не съм го гледал и не мога да ви кажа, количката е в колата. Аз в колата с количка не мога да се кача. Да, то няма и нужда, защото вие си ходите спокойно. Финтирахте ли тогава правосъдието? Не съм финтирал правосъдието. Ако исках да финтирам правосъдието, щях да бавя делото, щях да ползвам всякакви възможни адвокатски трикове. Аз не съм го правил. Йосиф Йосифов твърди, че не прилага финтове и за по-леко изкарване в затвора. Дава примери, че за него правилата били още по-строги. Разминал се, например, с по-лекия режим, който трябвало да получи след първата година и половина от присъдата. Ако бях вип затворник, щеше ли да се случва това нещо на 3 години и 6 месеца да не ми сваля режима? И имам до сега и два отказа. Вие не сте били в затвора. Няма никакво значение, госпожо. Аз се вода в затвора. Като не искат да лежа в затвора, да бяха ми дали прекъсване на наказанието. Вие се водите в затвора. Не вода се. Вие се водите, че изтърпявате присъда. Аз си лежа в затвора. Разбирате ли? Аз си лежа в затвора. Аз не се водя. Аз си лежа в затвора. Не, вие сте си лежали в Токуда. Не, аз съм си лежал в затвора. Сега, когато направите справка, няма никакво значение. Аз съм в затвора. Сега, стаите в болничните не ги броим към затвора. Не, нали знаете все още? Няма как да не ги броите. Вие не сте човека, който пише закона. Тогава за законодателите да си поговорим. Познавате ли политици? Лично или как? Лично. Познавам, да. Кои? Има ли значение кои? Някои не са между живите вече. За живите да си поговорим. За живите не ги познавам. Познавате ли Цветан Цветанов? Откъде да го познавам Цветан Цветанов? Познавате ли хора от структурите на ГЕРБ в Сливен? Не познавам хора от структурите на ГЕРБ в Сливен. Помагали ли сте на ГЕРБ на избори в Сливен? Никога. Никога не съм помагал на никой за избори. Това, което се говори... на Делян Пеевски да разкаже в интервю, че Цветан Цветанов е искал в медиите му, на Пеевски медиите, да бъде упражняван чадър над вас. Ако следите хронологията на събитията, медиите на Делян Пеевски не спират да бълват змии и гущери срещу мен от години наред. Имало е момент, в който не са бълвали. Не, нямало е такъв момент. Нямало. Пеевски, самият собственик, казва... Не, негови медии. Аз искате ли да ви кажа, че в Токуда дойдоха при мен полицаи и ми казват: Йоско, трябва да дадеш показания във връзка с скандала между Делян Пеевски и Цветан Цветанов. И аз им казах: аз нямам какво да ви казвам на вас. Нито единия познавам, нито другия. И съм им написал в едно кратко обяснение, че не познавам нито Делян Пеевски, нито Цветан Цветанов. Как се обяснявате? Защо Пеевски говори именно за вас в интервюто, което дава пред агенция? Вие искате да аз да кажа защо той го казва. И сега, ако не е предаване, което е в телевизията, ще ви отговоря по един много такъв еднозначен начин, ама малко нецензурно и не искам да го казвам. Към кого ще бъде насочено това нецензурно нещо, което въобще, искате да ми кажете? По принцип към много хора. От мен правят топката, с която да замерят жертвата. Защо точно от вас? Не знам. Защото явно името ми буди някакъв интерес в обществото. И в медиите най-вече. Освен с политици, Йосифов е свързван и с световната организация Ангелите на Ада – рокери, които покровителстват международни престъпни канали. Лекичко да почнем. Карате ли мотор? Вече не. Преди това? Да. Познавате ли членове на тази организация? Познавам. Вие самия член ли сте? Не. С покровителство на наркоканали свързва тази организация. Доколкото знам, в някои области на Германия само са ги забранили. След като са законни навсякъде по света, какъв е проблема да познаваш такива хора? Па независимо с какво занимават с с такива хора? Чисто приятелски. То не пречи си партнирате, ако има общ бизнес. За кое да си партнираме? За тези канали за наркоразпространение. Ама те са затворени структури. Аз не мога да влизам някъде, където... Казват, че сте били част от тези затворени структури. Те може да казват много неща, но не съм.
Срещу Йосифов има дело за малко количество наркотици и незаконно притежавано оръжие, за които той твърди, че са подхвърлени от полицаите. Оправдан е. Не е доказано и обвинението, че Йоско е подбудител и съучастник в убийството на Косьо Самоковеца в Амстердам. Сред познатите си Йосифов изрежда хора като Филип Найденов Фатик и Димитър Желязков очите. Не отговаря с охота на въпросите за тях. В Амстердам вие с какво се занимавахте? В Амстердам не съм живял. Аз съм бил там, но не съм живял. А какво правихте там? Какво правя там? Каквото си искам. Познавате ли го от Косьо Самоковец? Не, по физиономия. Как се случва така, че общувате с физическия му убиец в дните около Аз убийството? общувам с много хора. Мога ли да бъда отговорен на всеки за действията? Убиецът какъв е? Приятели ли бяхте? Ама аз не знам убиеца какъв е. Той си имаше си ресторанти, имаше си бизнес, търговия на едро, фризьорски салони, солариуми и имаше ресторант. Аз го познавам от ресторанта и от фитнес залата. Той беше близък приятел на Фатик. Близък приятел на Фатик, който аз го познавам от тук. Те деляха ли нещо с Косьо Самоковец? А пак ви казвам, аз не съм близък с тези хора и не мога да ви кажа. Нито с Косьо съм близък, нито с този въпросният човек, за който ме питате, съм близък. И не мога да ви кажа кой си какво е деля. Следите ли какво се случва сега с Мити очите? Само това, което гледам по новините. Познавате ли го? Познавам, да. Просто инцидент, нелеп инцидент. Откъде се познават? А вие като министър-председател, той казва инцидент битов? Да, нелеп инцидент. От кога и откъде датира познанството? Познавам го от много години, не знам колко, нямам представа колко години, познавам го от доста години. Той с какво се занимава? С какво се занимава? Що не го питате него? Не може да говори в момента. Той ще почне да говори. И аз не можех, но проговорих. Общ бизнес имали ли сте? Бизнес делили ли сте? Аз не делам. Всичко си е ваше? Да. Интересни познанства имате. Фатик, казвате, Мити очите. Аз съм на 48 години. Нормално е да познавам много хора. Така се е от контингент, както се От кой казва. контингент? Престъпния. Кой е престъпният контингент? Мити очите излежаваше присъда. Излежа ли се? Значи вече не е престъпник. Много ясно. И вие като си излежите, ще сте чист. Да. И пред съвестта си. Сега моята съвест и моята съвест, тя се остава в мен, тя няма никога да влезе във вашата глава. Пред съвестта си ще бъдете ли чист? Аз пред съвестта си не мога да бъда чист никога.